Здравейте! Намираме се на царевичен посев край село Вълче Дръм, Монтанско. Искаме да споделим с вас две неща. Първо, връзката между торенето, генотипа и климатичния стрес. За какво става дума? В случая става дума за едностранчово азотно торене. Това е люцерново място, т.е. предшественика е люцерна. След това има внесени веднъж калциев амониев нитрат и след това внесен карбамид в сериозни количества. След което растенията са, разбира се, прекрасно развити, но въпросът е доколко биха издържали на буря. Минава една страхотна буря, в съседството има полегнали и слънчогледови и царевични посеви. Слава Богу, тези растения са издържали. Сериозен тест за устойчивост на полягане. Същевременно, ето какви кочани има оформени. Това е царевица, тя обича азотното хранене. Говорим за кочани, 20 редови кочани, добре развити, озърнени почти до върха. Ето го потенциала на растенията. Ето един хубав тест за това как едно растение с подходящ генотип може да издържи на такъв климатичен стрес. Имам предвид бурен, горещ вятър. Между прочим, вятър е бил толкова горещ, че на места и силен, че на места листата са даже разкъсани. Това е крайният ред, където вятър е бил най-силен. Не е полегнал посева, ето го и добива. 20 редови кочани. В случая става въпрос за хибрида МАЗ 43П. Благодаря ви.